Кои са ключовите неща, които пропускате да направите, докато навивате wavy ролерите си и за това не ви се получава? Главният герой в това видео ще бъде ето тази шноличка. Хващаме първата секция коса, захващаме целия сноп с шноличката. Вече няма къде да бяга. Имаме контрол над него и ни е много по-лесно да навием ролера и да го захванем. Втория въпрос е как да го навиеме този ролер? Насам. Голяма част от вас вече знаят, кадифето има посока. Когато приплъзнем ръката си по повърхността на ролера, в едната страна ще усетим колко е гладко, а в другата ще усетим едно съпротивление. Това е правилната страна, на която трябва да навиваме ролера. Трябва да усещаме съпротивлението. Хващаме косата, поставяме ролера под кичура и започваме да опъваме до самото връхче на косата. Захващаме го ето по този начин с палеца и започваме да навиваме, като спазваме правилото косата да бъде опъната в ролера, докато навиваме. Подпъхваме и навиваме. Когато стигнем до самата шноличка, просто я премахваме, прибираме останалото и залепяме. Хващам втора секция коса. Отново си помагам с шноличката. Стигаме до края, премахваме шнолата, залепяме. Защо е важна посоката на кадифето? Защото благодарение на това съпротивление ролерите се захващат добре към косата и няма да ви паднат докато спите. Отзад остана най-големия кичур. Винаги съм съветвала момичетата да си опъват кичура възможно най-нагоре. Това позволява на ролерите да се позиционират на върха на главата и да можеш да спиш на абсолютно всяка една страна. Този начин на навиване важи както за дебелите, така и за тънките ролери. Айде, чао!